Здравейте, днес съм на Гонко Фест, като видеото е малко по-различно, тип влог. Това в момента е, може би, най-големият автомобилен евент в България, като Drift King са тук, с, мисля, че първия си кръг от шампионата. Има топалки като тия тука. Много коли, много дрифт, нови, стари, гърми, трещи, музика, от всичко по много, така че останете до края, за да не изпуснете нещо. Станда на Wincars, само топалки наредени. Макларена, там е Lamborghini. Тук е малко японки. МП-чицата, да, газ. Наредили са ги. Тук няколко мияти. Suzuki Swift. Без голф, че няма на къде. Няма как без голф. Акорд. Его и може би най-известното Subaru в България. Гърми, трещи. Оп, шатрата на Мирафиори. Поршето. Музика от всякъде. Джанта, дигнато. Брутално. Само вижте как минава. На милиметри. Брутална джанта. Изчистено, махнато всичко излишно. VR6 двигател. VR6 ли това? 6 цилиндро. Да. Много я голфа. От голфовите фаворити. Това е много интересно с тази предна решетка. Това е много яко и то цвета е брутален. Да. Мато от такова фолио, това много е яко. Сана, той си е класика, знаем си го. На тавана виж как е като Galaxy. Тавана, това е ново. Без мията няма как. 350Z. Още една мията, тая е с графики. Оп, малко трифтачки. Това е Nissan. Има ли и той джанта? Его и този голф. Само гледайте какво става. Панели изчислено до милиметър. Едно и 9 TDI. Класика. Най-здравата кола тук. BMW RR. Много як мотор. За който има гащи за него. Golf двойка. И две ладички. Нещо ремонтират. Руска техника, нормално. Ама без лади няма как. Айде да видим тая, да не пречим на хората. Тромпетите. Филтри, всичко. Това там е малко български инженеринг. Обаче е много яка. Направена. Вътре спортни седалки,
и скоростнявост. Само. И до ладата на едно Ферарито. Опи една манта, класика с BMW двигател. Фераринцето. Уникално. Това къп ли е? GT3 ли са води? И транзишън до Варбурга. Subaru-та са ралиджийките наредени. Дрифтачка. Общо взето има от всичко. Оп, на Лара туретката. И тук малко скъпи палки. Бентли. На Шонди М2-ката. Другата М2 и GTR-а. Скромните, да я знам, 1700 плюс коня. Тъй като погледнеш, изобщо не мога да разбереш какви кони е. Ама, като го запали. Тая кола май не мога да я паркираш тук, а? Обаче акорда мани-майтапа е брутален. Само джантата да няма да дерат мале, това колко пари струва. Брутално просто. А тук има и една E30 доста интересна. Джантата. Към музика, окачване, въздух. Правя брутално навътре. Има си малка E30, седалки. Джантата отпреде. Уникална E30, много ма кефи. Влезем да видим кой има вътре. Мустанга. Много як цвят. Значи ето това са. Това е на художествената академия, мисля, прототипи от магистрите, коли където са правили. Това е малко като алфа, правено. Още една алфа. Явно са фенове хората. Ма те за художници не разбират от коли, затова харесват алфи. Ей, това е тунинг сега. Капаци, джанти, спойлери, брони, ламбодорс. Задната джанта ма е оригинална. Вътре много добре. Много добре, много добре. Койота. Това е добре направено. Тук имаме едно Subaru. Айде кажи ти за Subaru-тата. Често казвам, не знам какво се чу, защото говориш много тихо, но с две думи много яко Subaru и са на дърви, нали? Да. Да. Ясно. Свърши си гаща. Браво на тебе. Имаш ли резервни? Не ми трябва. Вижте го Сладур. Мустанга, много добър цвят. Джантата. Колко е голяма, че не мога да видя.
305 на 30 на 21. 20 единица джанта. Това по нашите хубави пътища не знам как се оправят. Насам имаме Мията, малко от бързи яростни. Графиките, седалки, колони, ламбодорс естествено, спойлерче. Бива. Обаче до Супрата малко се губи. Класика. Супра 2JZ, Марк 4. Даже родила. Добрия смисъл. R33 понаправена. Още една бяла. Много хубав цвят. Subaru. Много ми харесва това синьото на Subaru-тата. Уникален цвят. И тук още едно синьо. Общо взето малко градинска декорация, бих казал. Чак ме е срам, че познавам този, дето е вътре в колата и се снима в момента. Ужас. Стига толкова, че. Това е българска супер кола, не като и картоненото синьото. Брутално сироп. Джанта, матово. Need money for Ferrari. Успех. Трансфорд. Пет. Шестица. Ще едно Ауди. И това е уникален цвят. Лилаво. Много ма кефи. И от другата страна. Искам да питам, ниско ли е това? Толкс. Джанта. Голфче. 5. Много як не съм. Даже не знам какъв модел е. Тетето. И то почти до земята. С капачки на Ферари. На Ферари го почти горе, на Порше. Спирачки на Порше. И този голф е брутален. Това нещо. Това нещо просто нямам думи. Улична кола за дрифт. Само джантата вижте. Кована. Завиване. Ниско до земята. Хидравлична ръчна. Раздувки. Уникално. Дрифт кола за улицата. Законна, регистрирана и се кара. Филтрите как са направени. Зелено. Още една ефка с наградите подредени. Първо място, второ място. Обаче е това.
Това е много добро. Изчистено, бяло. Само една джанта. Има си ремаркенци. Вътре седалки. Много яко. И още една еска. Тук офроуд частта. Джипа. Среща един рам. Тук нещо за офроуд, ако ви трябва. Джанти, окачване. Има си даже и офроуд трасе. Ако някой си е мечтал някога да прави офроуд с смарт и мотори. Много са ми мерак, ма нещо не им разбирам, така че само ще ги минем така на бързичко. И влязахме в май най-хубавото хале. Само ретро коли, колкото искаш. И почваме. MG. Много добро. Fairlady. Това Линкълн ли трябва да е? Континентал. Огромно. Трябва да е поне 6 метра. Камаро. Dodge. Чай, че много голям не се събира в камерата. Сам Мерцедес. Даже не им знам моделите на повечето. Това е Дърта S-класа купе. Това го знам. Още Мерцедес. Още Мерцедеси. Даже не им знам моделите, затова няма да говоря глупости. Просто ще гледам. Уникално просто. Оп, това го знам. E30 кабрио. Акула, 6-та серия. Още една и тази е Алпин. Алпин. Много яко. Сироко, VR6. Golf единичка GTI. Брутален. Много як, много макефи. Алфа, това мисля, че е Джулия, ако не се лъжа. Оп. Двигател, шаси, Мерцедеси. Оха. Ферари. 911. Ако не се лъжа, това са първите 911 от края на 60-те, 70-те. Много ми харесва. И цвета е брутален, зелено. Тук е едно Дърто MG. И Супер Марио навсякъде. А какво има тук? Това най-много не се класира като ретро автомобил. Това де. Обаче това. И сега наобратно, защото сме видяли само половината от ретро колите, а няма към брутално пак, уникални коли има просто. Само гледай. Volkswagen Karmann Ghia, мисля, че така се казваше. Значи, сега това там е топ. Обаче това тук съвършенство. Ей, това ми е любимото Porsche, ако някой пита случайно. Само лекичко така раздувки да имаш отстрани. То още Мерцедеси. Паджеро. Това е сигурно най-лъскавото Паджеро. Те всички са разсипани за офроуд направени. Не че има нещо лошо, нали? Оп. Че и кабрио на всичкото отгоре. E21, ако не се лъжа. S-класа. Lotus. Битълче. Кабрио и то. Това няма идея какво е.
по принцип мисля, че не е истинска ретро кола. Дали не беше двигател на BMW правилно, но изглежда много яко. Има само още Мерцедеси 190-ка. Само виж. Оп. Хи-хи, паси якото. Още Мерцедеси. SL 600 с червен таван. И още едно Fairlady Z-ка. Rolls-Royce. И Porsche. Значи вънка има брутални коли, нови, стари, гърмят, трещят, но тука всичко е това, всички е тия коли на сърцето са ми просто уникални са. Малко американки, Challenger, Mustang, Fastback, 67. Красота. Още един Charger, Daytona. Това си е с графики. Chrysler, Mustang. Също много любима кола, Corvette Z06 C6. Уникален. Dirt Corvette, Mustang. И тук две по-дъртички, F150. Много яко. Аз пусти отстрани. Чува са дрифта, гърмят, трещят. GMC 3500. Огромен камион. GMC-то има ли гума? Джанта. Sierra. Това си е за C категория. Ами, всичко много яко. Има тук някакви коли, обаче отивам да карам на дрифт картинга. Yeah. Hey, what is up? Living off the edge like a barber lining up. Just another day and another dollar, bruh. I'm dialing in, just count it up. Another win, can't get enough. Watch me pivot in a clay for my love. Pisces, I live in a lake and I love it. Golden, yeah, I got the swing with the... Ами това беше за днеска. Уникално изживяване, просто всичко беше топ. Така че идвайте на такива места, колкото и да гледате клипчета, това да замирише на гума, тениската после да е черна, няма как да го сравните от компютъра, няма как да го преживеете. Това беше всичко, ай чао!